се тогава, валили на други ден, дали да имаш дом, не може. Той се обажда на другия ден и казва така, направи си сутинта и следобед. Има сутинта абсолютно тизнаци на Бог от Пернов Лемония, след 4 часа ги няма. Викам, това е фазово преобразуване на деца. Затова не бива да се плаши, но вече виждам хората как припадна. Значи, то припадък, това е доказано вече, и баба Ванга каза, че хората ще припадат. Мислите и ред други ясновидци, тъй като не могат да издържат на новата вибрация, която си излъчва отгоре и новата вибрация, която си излъчва от земното ядро. Това е много трудно. Ще кажа още нещо, един факт. Това е факт, че започва да намалява земното притегляне. Сега още е учебно, както земята влиза в отолния пояс, тъй да се каже експериментално. Има до нова година, има три периода на много намаляване на земното притегляне, което и в момента. Тук от една-две седмици е започнал и трите периода са около 40-45. Сега, точно дата няма смисъл да споменавам. Първият период е сега, след това има може би 15-20 дена почивка, или така казвам почивка, защото зависи как да се такъв разреден пояс минава планетата. След това пак има и колкото все повече и повече приближава към центъра на галактиката, т.е. приближаваме към другото измерение. Двете измерения, третото и четвъртото, ще съществуват около... Аз мисля така, това е моя мисъл. Около 30-40 години едновременно според мен. Значи, физическото тяло преминава в четвъртото измерение, духовните тела или психически минаваме в пето измерение. Затова някои от адептите, духовните учители и наставници говорят за пето измерение. Но физически минаваме в четвърто измерение. Оттам в пето може да само да отидем и да се връщаме. Той, който е израснал достатъчно. Следователно, онези, които останат в третото измерение, то просто тето измерение след този преходен период престава да съществува. Това е като една степен на ракета, която отпада и я няма на земното кълбо. Физически, щом го няма, следователно остава, че който остане в него, чисто и просто ще си замине с него. Не искам да опитвам грубата това, ще кажа телепортира по-меко. Има приготвени са планети, места, където точно такива души ще отидат там. Точно. Затова не бива да се безпокоим за тях, но те си избрали този път. Значи аз гледам мнозини от моите познати, иска да не бъде добър. Продължава да ходи на лов, продължава да ходи на риболов, значи обижда живи същества. Той ги убива. Продължава да яде глиганско месо на корем, макар че един има 3-4-5 инфарктни състояния и е лежал по 10 дни. Но той не чува сигналите, които му се дават, позивни. Щом не иска да ги чуе, в един прекрасен ден инсулт или инфаркт, то много бързо ще стане, защото няма време вече. И много от хората, както виждате, дори и сега се занимават и много млади хора. Моя набор, почти всички съм ги знал. Казвам честно. Аз се остани от моя клас някога, един-двама, я не. Жените се остани повече, но мъжете буквално. Което мъжът е по-неиздържлив на тия фактори. Затова трябва да се съобразяваме и наистина тия работи трябва да ги знаем. Най-големия грях, докато тук, ако имаме 7-те смъртни граха, тъй наречени от църквата, и това са следните, ще ги избърна бързо. Това първото е егоизма, т.е. горделивостта на човека. Абсолютно, който се грижи само за себе си. Има разлика между гордост и горделивост. Говоря за горделивост. Горделивост. След това е зависта. След това е алчността. След това е гневът. След това е похотливостта. След това е чревоугодничеството и седмия е мързел, леността. Не изток са само два. Това е горделивостта, т.е. егоизма, първото, да се смяташ нещо на другите и невежеството. А при нас невежеството се казва мързел. Не иска да се научиш. Но със себе да се поведе. Така че много ви благодаря, че ми изслушахте и че леко беше разпокъсана лекцията, може би. Вие ще си направите съответните изводи, но само поставих, казах, жалоните и светлинките. Сега. А иначе в тунела има светлина. Ако повдигнем заедно съзнанието на планетата към по-добро, наистина за това се казва ни хиляди години правете добро, направи добро, прогохвърли в морето. Само добро, нищо друго. Онома, което ни говорят, че трябва да отмъстиш, че трябва да възмезди да тъсиш, че трябва да го наказваш, има висша сила, която го наказва по-добре. От всеки един от нас. В това съм се убедил. Оставете на висшата сила да уравнява везната
и да прави каквото прави, каквото намери необходимо, а ние формулата е лесна. В изпълнение волята на Бога е силата на човешката душа. Това пише на пентаграма, който ни е оставил учителя. И пентаграма вече, това е символа на 21 век и на новото трето хилядолетие. Пентаграма. Пентаграма е ограден в кръг, който казва потопен в Бога. Тая висша хармония. А петолъчката е самият човек, който е застанал така. Това е. Но вече човека, преди това е бил петолъчка, но с острите краища не е бил омекотен, не е бил потопен в Бога. Вече той е разумен, върви по този път на добродетелите, на нравствеността, на новия морал, на новата култура, на новото небе и новата земя ги свързва. Следователно, Земята до сега беше седмица в космическото